Добруджа, Зелена, Златна, да и се не нагледаш. Нашата гордост в земеделието, ето я пред очите ни. И поводът да сме тук, заедно с няколко стотин земеделци от района, е поредния открит ден на БАЕСЕФ, добив плюс експо в село Сенокос. Опитни парцели с основните култури, нагледни примери за ползата от приложението на схемите за опазване от болести и плевели. Привилегия да си тук и да почерпиш знания от този толкова старателно изведен опит. Технологиите в земеделието. На тях разчитат професионалните земеделци и тук, на това поле, става още по-ясно. Няма друг път към високите резултати. Какво казаха на земеделците този ден експертите на БАЕСЕФ? Ето основното. За шеста поредна година събитието Добив плюс Експо събра над 300 фермери от района на Североизточна България, които бяха дошли за да видят новостите в света на растителната защита, за да се запознаят с последните иновации, последните неща, които предизвикват интерес от тях за интензивно производство. Естествено, очакванията са много големи и за нас е доста трудно винаги да показваме нови неща, но за поредна година успяхме да ги изненадаме с нови продукти, с нови технологии, така че те да се тръгнат тук с положителни емоции, с технологии, които да приложат на своите полета. Най-интензивната култура, която така през последните години претърпя сериозен интензитет и сериозно развитие, пшеницата с две фунгицидни третирания, вече като масово, като стандарт за България. Това, което направихме и тук, разиграхме варианти с биатлон с танго супер и дуето утре във второ пръскане, биатлон с капало и с диамант макс, биатлон с капало, диамант макс и озирис. Различни нива на интензивност за различни видове плевели, за различни видове болести, така че да открият своята собствена технология и да я приложат в собствените си полета. Казвам се Христомир Христов, обработвам земя в землища на община Балчик, Добрич и Варна, около 33 000 декара. Залагаме на основните за района култури, които са рапица, пшеница, ечемик, слънчолет и царевица. Работим с БАЕСЕФ от дълги години, разчитаме на тяхните продукти, защото са качествени, никога не са наподвеждали и човек има една гаранция винаги с ползването на тяхните продукти. За жалост, тази година е малко сушава и се наложи да приложим два фунгицида, за разлика от миналата година, когато бяха три. Разчитаме изцяло на фирма БАЕСЕФ и тяхните продукти, защото резултатите са на лице, както виждате, макар и в сушава годината. Последният дъжд е бил на 3-4 април, сега сме 3-4 юни. Държат се все още добре като посеви. Мисля, че фактите, когато говоря, дори и боговете мълчат. Най-голям интерес предизвикваха новите неща, защото, както всички знаят, танго супер много добре познат сред тях. То най-много въпроси имаше за диамант макс в новите му дози, за капало, за биатлон 4D, който за първа година е на българския пазар, за медък стоп с растежния регулатор, защото това е нещо, което малко фермери са пробвали в своите полета, но са доволни. Биатлон 4D е продукт, който ние за първа година продаваме и той показа изключително добро действие върху всички широколисни плевели. Все още не сме открили плевела, който да не е контролиран биатлон 4D от широколисния спектър, така че за нас една сериозна предпоставка за играч на пазара на противошироколисните хербициди. Медак стоп, за този продукт по-малко говорихме, защото всички виждаха разликата в височината на третираната пшеница и третирана ечемик, който предпоставката за полягане е по-малка, по-малко разходи за жътва, по-малко
вероятност от да се компрометира посева и така. Мисля, че за до година вече очакваме едно отвояване и отрояване на площите, обтатиране с растежен регулатор в България. Защото очевидна е разликата, удебеляването на стъблата също не е за пренебрегване като качество на Медек Стоп. Диамант Макс в 120 мл, изключително добро действие на всички болести през май месец, за второ пръскане и варианта с три пръскания, с Озирис в трето пръскане преди една седмица, това, което направихме, за да провокираме по-добър резултат в опазването срещу фузариума, в фаза на цъфтеж на пшеницата, тогава, когато тя е най-уязвима от тази трудна за контрол болест.